to present to you the academic body of the Medical University of Plovdiv. After a international award, имам честта да ви представим на церемонията по официалното откриване на новата академична година 2019-2020 за чуждестранните студенти в Медицински университет Пловдив. Вашите очаквания какви ще бъдат за тази учебна година? Какви планове имате? Разкажете с няколко думи. Това е второто откриване на учебната година, специално за чуждестранните студенти, които по обективни причини идват по-късно в нашия университет. Иначе откриването на учебната година за българските студенти беше на 16 септември. Специален ден за нас, защото чуждестранните студенти са също част от студентската общност на университета. На всички студенти, на български, на тези, които се обучават на англоязично обучение, бих искала да пожелая първо да са много здрави и второ да имат много успехи. В нашия университет едно прекрасно място за обучение на медици, бъдещи, на стоматолози, на фармацевти, както и на бакалавърските специалности в колежа.